След като дълги години българските правителства се правеха на глухи и слепи за проблемите на етническите българи в Република Сърбия, евродепутатът от Националния фронт за спасение на България Слави Бинев се обърна към Европейската комисия. Той постави въпроса за погазването на фундаментални права и свободи на българското малцинство в западните покрайнини. В официален отговор Еврокомисията съобщи, че ще включи проблема с българското малцинство в Сърбия в доклада си за напредъка на западната ни съседка в предприсъединителния ѝ период. Българското малцинство е подложено на сериозен културен, образователен и социален натиск от страна на сръбската държава. Но с голяма радост бих желал да съобщя, че благодарение на сигнал от страна на НФСБ за този проблем и моята последваща реакция, Европейската комисия включва проблема с българското малцинство в Сърбия в докладите си за напредъка на страната в предприсъединителния период. Това означава, че действията на Сърбия по тази тема ще бъдат много остро следени от Европейската комисия. Сигурен съм, че нашите събратя там ще усетят разликата. Разлика, за която трябва да благодарят на Мария Цветкова, пряко ангажирана в случая, и на тримата са председатели на НФСБ, начело с Валери Симеонов. От години сръбските власти сменят наименуванията на културно-историческото наследство на българското население там. Извършват асимилация, като пречат на преподаването на български език в училищата. И спират разпространението на български печатни издания и радиотелевизионни програми. Заради сигнала на Бинев, Еврокомисията призова Сърбия да подобри положението на малцинствата и да ги подкрепя с финансова помощ. Комисията ще следи внимателно ситуацията в Сърбия и спазването на човешките права на българското малцинство там.